Că Ilie Sarutul e un agraf canalul Burgascu, că e tu de săjelene, nu știu dacă părtea pe aia și niște, но там също е едно село, беше на времето, където много приятели имаме, много сватби, много брански, такива неща сме свирали, знаете, едно време се правяха. И от тогава нам стана приятелство и някакви сантименти към Канана. Елийски мелодии.